В днешно време сме свикнали секса да продава, но сексуалността да е табу. Един от основните проблеми във всяка една връзка е доверието. Ако нямаме доверие на партньора да споделим фантазията, тя фантазията няма да се случи. Нека да имаме предвид, че фантазията, колкото и да е интересна, тя доста често самата фантазия надминава реалността. Емоционалната интелигентност играе много важна роля вече, когато започнем да караме нещата да се случват и когато трябва да контролираме ситуацията, в която се случват тия неща. Защото ако се оставим на първоначалното желание, можем да излезем много извън границите на допустимото, нормалното и така нататък. Първа девойка, втора девойка, трета девойка, четвърта девойка към 4:30 сутринта. Най-накрая достигам до последната списъка, шеста девойка. Това ли е все още върха в сексуалните фантазии на българите, да кажем? Казвам се Андрей и ще бъда вашия водач и доверен спътник в пътешествието през джунглата на човешките взаимоотношения. Ще си говорим за любов, за пеперуди в стомаха, за драми, за събирания, за раздели, за уроците, които учим по този път. Днес предлагам да направим нещо нестандартно. Да обърнем всичко с главата надолу. Ще търсим, ще ровим, ще си отговаряме на въпроси и ще се опитаме да разглобим тези сложни машини, човешките взаимоотношения. Готови ли сте? Затегнете коланите. Започваме. Днес на гости ми е човек, който може да хакне сървъра ви, но повече се интересува от вашите скрити желания. Той е гуру в областта на киберсигурността, може да защити доста успешно вашите данни, но няма да предпази главата ви от всички мисли, които ще започнат да бушуват в нея след днешния подкаст. В свободното си време се занимава с програмиране и управление на дронове, обожава фотографията и живее с домашен любимец, който нагалено би трябвало да се нарича котката от Ада, която най-вероятно е продала всички начи лични данни в котешкия Dark Web. Неговите познания в областта на връзките и връзването не се ограничават само до това да върже вашия рутер. Неговите интереси са също така в областта на BDSM. От повече от 20 години се занимава с организацията и участието като лектор в конференции в България и в чужбина, посветени на повишаването на сексуалната ни култура. Той е също така и лидерът с блага душа и твърда ръка на местната BDSM общност, или иначе казано системният администратор на скритите ни желания, които не са подходящи за обсъждане в офиса. Подгответе се за един разговор, който ще внесе повече сигурност и повече динамика в спалнята и надяваме се ще ви накара да погледнете на връзките по един различен начин. Добре дошъл. Добре заварил. Благодаря за поканата. Радвам се, че си тук. Да започнем от основите. Кое е най-важното за една сексуална фантазия, за да бъде тя нещо положително в една връзка? Един от основните проблеми във всяка една връзка е доверието. Ако нямаме доверие на партньора да споделим фантазията, тя фантазията няма да се случи. Точно така. Така че няма как една фантазия да не е добро за една връзка. Ако не е споделена, не в смисъл да сме я вербализирали с партньора, ако партньора просто не желая да бъде част от тази фантазия, в този смисъл. И ако тя бъде наложена, примерно, от другия партньор. Отново опираме до доверие и до лимити, до граници, които си поставяме във връзката. Това, че партньора ни не е склонен да изпълни нашата фантазия, не означава, че не можем да намерим приемливо за двете страни решение. Нали, може. Връзката все пак се гради освен на доверие на компромиси и можем да направим малък компромис с нашата фантазия, така че да хареса на партньора. И съответно, ако партньора има фантазия, която нас ни харесва, можем да направим малко отстъпки, за да задоволим неговите желания. Все пак компромис и доверие. Ама компромис по отношение на формата на фантазията, на нейния интензитет, примерно. Намираме нещо, което харесва и на двамата. Нека да имаме предвид, че фантазията, колкото и да е интересна, тя доста често самата фантазия надминава реалността. И доста често изпълнявайки дадена фантазия, която ни е била дълбока фантазия, нещо, което сме искали да направим, изпълнявайки, оставаме силно разочаровани от крайния резултат. Това го има
Наблюдавал съм го и в работата си с двойки и семейства през годините, които все пак са споделяли някакви сексуални фантазии. Исках да те попитам до каква степен интелекта, да започнем от там, играе роля за създаването на едни по-благотворни за връзката фантазии. Тук аз трябва да ти върна въпроса, какво разбираш под интелект? На този, който си ни е вродения интелект, IQ-то. Не. Дали го разбираш като начин за работа с информацията, която получаваме, или го разбираш като начетеност и разширение на полето от информация, с което можем да работим, или разбираш интелект като контрол върху емоцията? Не, ще говорим после за емоционалната интелигентност, за второто да кажем, за способността ни да събираме, да анализираме и да работим с информацията, която е някъде там достъпна. Колкото повече основа имаме, от която да изхождаме, толкова по-интересни са ни фантазиите, толкова по-пълни са, толкова по-лесно можем да ги осъществим. А емоционалната интелигентност тогава, според теб, до каква степен играе роля? Най-малкото в това как комуникираме фантазиите с партньора. Как говорим за компромиси. И освен това, не трябва да забравяме, че когато правим нещо ново, то трябва да е контролирано. Не можем да се оставим на емоцията. Емоционалната интелигентност играе много важна роля вече, когато започнем да караме нещата да се случват и когато трябва да контролираме ситуацията, в която се случват тия неща. Защото ако се оставим на първоначалното желание, можем да излезем много извън границите на допустимото, нормалното и така нататък. А тези граници, кой ги определя всъщност? Има ли някакви общоприети граници или двойката си ги определя? За всеки са индивидуални, даже не е в двойката, до отделния човек са. Това ли са така наречените лимити? Лимит и граница се припокриват, но не са едно и също нещо. Не са тъждествени. Не са тъждествени. Границите са много повече социалните норми, на които се подчиняваме, сексуалните норми, на които се подчиняваме, защото колкото и да не ни се иска, дори в леглото сме ограничени от социума, в който живеем. Тоест, когато сме в леглото, с нас там е и част от обществото, така ли? Ние сме част от това общество. Не можем да се откъснем от това. Много трудно можем да избягаме от наложени ограничения, които идват в обществото. Имаме теми, които се табуизират, които остават табуизирани дори когато сме саме. Тоест, в този смисъл, можеш ли да кажеш, че ние, бидейки ограничени от тези обществени норми, когато се окажем в спалнята с партньора или с партньорката, пак сами си налагаме някакви допълнителни граници, мислейки си за това какво биха казали хората. Да тук идва доверието. Доколко имаме вяра на партньора. Защото ако сме насаме и единствените морални ограничения са тия, които са вътре в нас и успеем да избягаме от наложените ограничения, срещу нас единственият човек, който може да насъди, единственият, който може да насъди от среща, е нашия партньор. Ако имаме вяра, че той няма да е, че той поне би разбрал, дори да не приеме, би разбрал фантазията ни, тогава е много по-лесно да споделим. Тогава е много по-лесно да освободим задръжките, които ни карат да бъдем това, което сме. И да останем насаме с себе си и да бъдем истинските си аз. Самия начин, по който комуникираме своите фантазии на партньорите, моите наблюдения показват, че доста често е нещо от рода на има едно нещо... Така, тук опираме отново до табуизация на дадени теми, защото е много трудно да говорим за това, което искаме. Защото не сме свикнали срещу да получаваме разбиране. Не сме свикнали и ние да се изразяваме.
Един от проектите, който поддържам от известно време, който съм занамерил от известно време, но ще го върна, е един подкаст, наречен "Честни разговори за мръсни теми", който започва с точно това, с точно този отварящ, с тази заглавка. Ще си говорим честно за теми, които смятаме за неприемливи, като доверие, комуникация, себеизразяване. Защото честният разговор за тия неща е много важен. И то е много трудно да бъде направен, ако те е страх да се изразиш. Ако те е страх да не бъдеш осъден от срещната страна. Което отново ни връща на доверието в партньора. Общувал си с много хора, включително, както казахме, по международни конференции. Показва ли някаква тенденция хората по-свободно да говорят за тези неща или по-скоро си остава в областта на табуто и на страха как ще ни погледнат хората? Аз и хората, с които избирам да бъда интимен, са изключение от общото. В днешно време сме свикнали секса да продава, но сексуалността да е табу. Това е... Не мога да твърдя, че е мое заключение лично, но от наблюдения, които имам, съм стигнал до това заключение. Много е лесно да намериш секс. Да видиш голо тяло, да намериш с кого да се изчукаш и до там. Тръгнеш ли да си говориш за това, което искаш, или да искаш качествен секс? Да искаш взаимност, да искаш по-важните неща от възвратно-постъпателните движения, е много, много трудно. Защото хората са свикнали да говорят за това. Защото това не са теми, които се обсъждат. Защото всички изхождаме от позицията на какво би казала приятелката ми, например, ако разбере, че искам да я връзвам. Mm-hmm. Или от другата страна, какво би казала приятелката ми, ако й кажа, че искам да ме доминира. Защото трябва да разглеждаме и двете страни. Mm-hmm. Или какво би казал мъжа ми, ако му каже, че искам да ме шамари в леглото. И тук идваме до тази стигма, която има, и тази табуизация на сексуалността като такава. Защото не можейки да се изразим и страхувайки се от разбирането от срещната страна, ние се затваряме в себе си и не гоним пълноценно изпълнението на собствени си фантазии. Тоест до голяма степен живеем чужд живот, не своя. Живеем живота, Да кажем, който е базиран че... на очакванията на другите. Живеем в социално наложените ни норми. Дори когато става дума за секс. Дори когато сме сами. Дори когато сме сами. В тези рамки. Да. По отношение на сексуалните фантазии, все още ли, тук ще използвам на Мартин Карбовски едно есе от преди години. От когато ставаше за журналист ли? Кът! Две липи отпред и една отзад. Бяла спретната каштурка, две липи отпред и една отзад. Това ли е все още върха в сексуалните фантазии на българите, да кажем? Липата отзад. Това не мога да отговоря на този въпрос, защото имам щастието да изградя социален балон от отворени, разкрепостени хора, които си мечтаят за малко повече от това да го набучат на някого отзад или да им го набучат отзад. А как се комуникира такова нещо? Чакай, защото има тук по различните групи, в които членувам в социалните мрежи, се появяват, разбира се, от анонимни профили, питанки, мъжа ми иска да кажем и той липа отзад, ама аз какво да направя? Или той казва, аз искам да кажа на приятелката си, ама не знам как. И питаш някакви 10 000 човека в интернет. Много по-лесно да питаш анонимни хора в интернет, отколкото да питаш хора, които те знаят с лицето си. Защото отново срама е много по-малък. Mm-hmm. А колкото от това как се комуникира, на мен ми е изключително лесно. Аз не плащам данък по обществено мнение. Мене ми е през клавиатурата, както обичам да казвам, дали фантазията ми ще
ще бъде разбрана или осъдена, защото ако човек срещу мен не може да ме разбере, не е човек срещу мене. И нямам нужда от него в живота си. Разбирам. Понеже използва това с клавиатурата, нали? Сексуалните фантазии са като паролите. Хубаво ли е да се сменят на определен период от време или е хубаво да имаме и някакви трайни? Тук влизаме в една много сложна тема, между другото, защото има проучване, показващо, че колкото повече гоним сексуалните си фантазии, толкова повече се стремим към високи нива на допамин и получаване на по-екстремни усещания. Дали ще си ги сменяме или няма да си ги сменяме, не зависи много от нас. Не зависи много от съзнателното ни аз. Постигайки нещо и бивайки разочарован от усещането, което получаваш от него, защото си мисля, че е много по-голямо усещането или по-различно, или някаква постигане някаква нирвана, няма значение и най-накрая си такъв не. Не е точно каквото си го представях. Не е точно каквото си го представях. Или тръгваш да гониш същото това усещане, което си представил, или се разочароваш, тръгваш да гониш други неща. Но желанието за постигане на удоволствие и постигане на някакво усещане си остава. И то винаги си остава. А има ли го това, че ти спомена, че фантазията, когато бъде превърната в реалност, доста често се случва, че не посреща нашите очаквания, така да кажем. Малко е мех. Не само, че малко е мех, ами обратното. Оказва се, че не ни харесва изобщо, защото е болезнена, защото не ни носи нищо положително, а само отрицателни емоции. Случва ли се? Има ли такива случаи? Да, има. Нали, ние имаме един познат, който обича да казва, че трябва да пробва всичко по два пъти. Така? Първия път, за да види, че не е за него, и втория път да се убеди, че не е допуснал грешка. С първия път. С първия път. Като спомена са грешките и се сещам, нали, като аз съм гледал твои подкасти и в един от тях споменаваш, че няма един единствен начин правилен да се прави BDSM, обаче има много грешни. Да. Какви са най-често срещаните? Има ли най-често срещани грешки, които правят хората? Дали ще е в конкретна практика или принципно? Най-често, извинявай за прекъсването, най-честата грешка е прекалената самоувереност. Онзи момент, в който си мислиш, че знаеш абсолютно всичко и можеш абсолютно всичко и ти си най-великия, непогрешим и така нататък. Ето тогава се допускат най-неприятните грешки. А това могат ли да бъдат емоционално интелигентни хора, които правят такива грешки? Има ли те емоционално интелигентните хора по някакъв начин защитени ли са от такива грешки? Не. Или не? Никой не е защитен от прекалена самоувереност. Един от любимите ми примери, който обичам да давам, е моя собствена грешка. На едно от първите партита, които съм организирал, по това време бях един от малкото връзвачи в България и следователно за тази вечер, която е започнала в 10 вечерта, има опашка от девойки, които искат да бъдат вързани и провесени. С въжета да ги вържиш и да ги провесиш от тавана. Първа девойка, втора девойка, трета девойка, четвърта девойка към 4:30 сутринта. Най-накрая достигам до последната списък, 6-та девойка. Започвам да я връзвам, нещо, което съм правил до сега 5 пъти и същата вечер без никакъв проблем. Стандартни неща, които знам как работят и така нататък. Само, че съм изморен. Вече все пак това е немалко упражнение. Това късно вечер е, на достатъчно кафе и недоспиване съм. Девойката съм ме провесил и се завъртам да си взема едно допълнително въже да осигуря както трябва. Обръщам се и вместо девойката да е тук някъде, тя се оказва, че е пропаднала на 3 см на няколко сантиметра от пода. Основното ми въже, основният ми възел, който би трябвало да я държи на ниво, е изтървал и е хванал вторичния, който е обезопасящия, който е поставен точно за тази цел. Ако не беше хванал ако не беше сложил вторичен. Аз не ги слагам вторичен.
Винаги. Аз може да съм откачен, може да съм луд, ама не съм глупав. Аз като става дума, да, за чуждото здраве. Винаги знам, че мога да объркам нещо. Следователно, винаги гледам да съм обезопасен и така нататък. Но ето това е пример. Аз смятам себе си за емоционално интелигентен човек, смятам себе си за човек, който няма прекомерно голямо его и въпреки това допускам грешки. Може да е било от умора, може да е било от това, че го правя за 6-ти път тази вечер и вече съм на мнение, че мога да постигна да направя всичко, нали, защото то е повторяемо. Но ето това е грешка, която ми стои като обица на ухото. А можем ли да кажем тогава, че емоционално интелигентните хора пък са способни да признаят грешката си и да се получат от нея, вместо да хвърлят вината върху партньора? Да. В конкретния случай не знам вината на партньора как би се Няма изразила. вина на партньора. В този случай съм виновен. В този случай не, но предполагам, че има други практики, където пък партньора може да не ни даде сигнала, за който сме се оговорили. Това е друг момент в доверието. И то доверието към подчинение. Доверието към човека, който се оставя в ръцете ти, защото доверието трябва да е взаимно. От една страна, човек също мен трябва да има доверие, че въжето около врата няма да е последното нещо, което усеща. И от друга страна, аз трябва да имам доверие на човек също себе си, че в момента, в който започне да губи фантазията да се превръща в кошмар, в нещо, което не може да издържи, е момента, в който ще ми сигнализира за да спра. Това е много важно и това е доверие, което трябва да имаме на партньора, с който си играем и с който се занимаваме. Ами ако са двама неопитни, примерно, партньори, които искат да пробват някакви неща. Тогава не правят сериозни глупости. Но много им се иска. Като дете в сладкарница. Значи, те всички са като деца в сладкарница, но трябва да бъдат осъзнати хора. Виж, и двамата знам, че БСМ не е за хора, които нямат самоосъзнаване. Да не кажа не е за глупави, защото не е точно така. Това е игра, която се играе много внимателно, защото в нея си играеш със здравето и живота на другия. И трябва да го правиш внимателно. Имаше един пример, тук се сещам за една двойка. Те бяха на така прилична възраст, мисля, че около 50 години бяха и двамата от щатите, мисля, че бяха, които имаха доста опит с различни фетиши, кинкове и бяха почитатели на играта с восък. Обаче им беше писнало в един момент. И какво? Дай да пробваме това. И бяха разтопили един пакет желирани мечета и се бяха поливали с него. Нали, съответно там изгаряне. Трета. Това не е като онова. Втора, трета степен изгаряния, хората в болница. Така че ето, имат опит, ама някакви неща пак им обягват. Значи, доста често либидото заглушава здравия разум. Това е нещо, което не трябва да допускаме. Колкото и да ми се иска да правя крайни неща, не правя крайни неща. А с партньор, на когото имаш доверие, имаш ли неща, които не би правил? С партньор, на когото имаш доверие? Не, няма неща, които не бих правил. Малко неща, които не харесвам. И ако не е в нещата, които не харесвам, и партньора няма проблем и му харесва това, което му случва, няма нещо, което да не бих пробвал, да не бих направил и така нататък. А има ли начин да разберем една фантазия, дали трябва все пак да я опитаме в реалния живот, без опасност да завършим в спешното? Има ли начин да разберем дали една фантазия е опасна? Ако не четем, примерно. Правиме на части. Правиме малко по малко. В зависимост от фантазията има отделни елементи от нея, които могат да бъдат изпълнени отделно. Тъй като сексуалните фантазии почти винаги се случват в отношенията на хора, които са в някаква връзка.
Струва ли си хората да провалят една връзка или брак, ако отишъл толкова напред, само заради една фантазия? Това е много труден въпрос. Да. Това малко нека да го променя, да го префразирам и да ти го върна. Струва ли си проваляме дълга връзка или брак, за да сме щастливи? Ако в тази дълга връзка и брак аз получавам най-важните за мен неща, Следователно правиш компромис с фантазията си. т.е. не си реализираш фантазията, Да. отказваш се от нея. Да. Преценяваш кое ти е приоритетно. Ако все пак фантазията, защото може да се окаже, че партньорката пък изобщо не иска да има нищо общо с такива фантазии, тя си иска мисионерската или най-много лепите. Окей. И тогава какво правим? Аз, примерно, може да имам много фантазии или тя да има много фантазии, пък аз да съм традиционалист. Ако си ако някой от вас е нещастен в тия отношения, тогава не мисля, че тия отношения си струват. Ама говорим за приоритети, може би тук. Значи в психологията има един такъв много интересен термин, който е здравословен егоизъм. Нашето щастие е много по-важно от задоволеността ни понякога. Или от нещо друго. Защото ако сме щастливи, ние можем да дадем повече на партньора до себе си. Така че първо трябва да се погрижим за собственото си щастие и за собствените си нужди и после да мислим за партньора. И той трябва да направи същото. Ама ето, имаме разминаване. Може да е разминаване в либидото, може да е разминаване в сексуалните фантазии. Тогава се правят компромиси. Ако можеш да направиш компромис с сексуалната си фантазия, правиш компромис с нея. Ако не можеш да направиш компромис с сексуалната си фантазия, тогава правиш компромис с връзката си. Компромис винаги има. Ама пък, ако се стигне до момент, в който не можеш да направиш компромис с сексуалната си фантазия, това не е ли някакво болесно състояние? Ако не можеш да кажеш, не, по-важно ми е да ти сложаш типки някъде по тялото, отколкото да сме щастливи заедно. Значи, ако ти е толкова важно, значи ти е толкова важно. Значи няма... Виж, щастието и удоволствието са две различни неща, както и задоволеността. Трябва да прецениш кое ти е по-важно. Тук не е въпрос на комуникация или нещо такова. Кое ти е по-важно? Преценявайки кое ти е по-важно, правейки този избор, оттам нататък последствията са различни. Ако по-важна ти е връзката, тогава фантазията ти остава на второ място. Ако по-важна ти е фантазията, тогава връзката ти отива на второ място. Изборът е твой. Изборът на всеки един. И не говорим за болестни състояния. То не ти пречи да функционираш като човек, не ти пречи в ежедневието ти. Това, което разрушава, е компромис в отношенията, които имаш с друг човек. Или отношенията, които имаш с друг човек като цяло. Но там вече опираме отново до компромис. Компромиси в двамата. Първо в тебе, което е по-важно, и после в партньора ти, дали той би се съгласил или да задоволи фантазията ти, или да те пусне да си задоволиш. Ето тук отваряме една много интересна тема за това дали е решение партньорът ти позволи да реализираш фантазиите си с някой друг, а не с него. Аз не виждам какъв е проблема в това. Как така? Не виждаш проблема? Как така ще споделя жена си или как така ще споделя мъжа си? Значи, за мен е много просто. До момента, в който избира да е с мене и продължава да е с мене и е щастлива с мене, ако не мога да й дам пълното щастие и може да си го намери на друго място и след това избере отново да се върне при мен, аз съм спечелил. Това означава, че нашите отношения са по-важни от мимолетното задоволяване на нагона. Точка. Ама тук по нашите ширини битува една така концепция. Той имаше даже едно такова меме. Аз обичам жените си, както обичам кафето си. Без чужди липи в него. Окей, това си е твой проблем.
Той е такъв доста разпространен по нашите Значи ширини. това е отново социално наложено социално наложена граница, която си е чисто личностен проблем. Окей, нека да дам примера последния начин. Колко мъже, като се разхождат с приятелките си, агресират, когато друг мъж загледа жена им, приятелката им? Вътрешно предполагам са доста. Мен обаче ми чеше егото. Защото тя е избрала да е с мене. Аз може да съм нисък, дебел, грозен и да понамирисвам понякога, но тая девойка е с мене в момента. И тя ще продължи да е с мене. Тя ще дойде с мене, ще се прибере с мене. Ще прави секс с мен, не с теб. Ето една интересна перспектива. Ако я пусна да прави нещо, което аз не мога да й доставя като усещане, нейното щастие ми е по-важно. Ако тя избере след това да си продължим отношенията нормално или да имаме някакви паралелни отношения, до момента, в който аз съм част от нейния живот и тя е щастлива, аз съм си добре. Не те интересува. Това ли е така наречената етична немоногамност? Най-общо казано. Може и това да е. Тоест... За мен си е търсене на щастието на партньора повече, отколкото собствено ти. Знам ли, то дори не е его. Защото ако отида да се изчука с някой друг, това няма да ми щупи на мен егото. Просто има неща, в които не съм добър. Прием, че не съм добър, точка. Преценяваме, че има неща, които не можем или не искаме да дадем на Да. човека до себе си, защото и това е окей. Може Да, да и не това е искаме да окей. дадем нещо. Да. И трябва да бъдем достатъчно осъзнати, за да му позволим да ги получи от друго място. Да. Само че това е толкова еретична мисъл и идея, че няма на къде. Ами по-емоционално интелигентни ли са такива хора, които биха достигнали едно такова ниво? Защото това означава да контролираш емоциите си. Този въпрос е провокативен. Затова предпочитам да не отговоря директно на него. Защото по-емоционално интелигентни ли са или като цяло, като започнем да си мерим каквато и да е интелигентност, означава аз да кажа сега, например, да, и да се окаже, че съм по-емоционално интелигентният човек и и така нататък. Хората сме различни. Всеки един от нас има добри и лоши страни. Това, че аз нямам този проблем, не означава, че това е правилното решение. Това е решение, което работи за мене и хората, с които съм. Точка. Това, че аз не съм човек, който ревнува, е нещо, което си е за мен. Не казвам, че аз съм, изключително емоционално развит и видиш ли омега точката в развитието на личността. Не. Това е нещо, което работи за мен. Това е състояние, до което съм достигнал през живота си, във връзките си, в отношенията си. Това е нещо, което работи за мен. Не означава, че съм по и така нататък. Означава, че просто ми върши работа. За теб си. За теб си върши работа. Да. А това за сексуалните фантазии, понеже това ни е темата днес, има едно друго широко разпространено схващане, на което се градят връзките по подразбиране. Схващането, че трябва да бъдеш всичко за другия и той трябва да бъде всичко за теб. Няма как да стане. Не вярваш, че е възможно другия да бъде всичко за теб. Не. Нито ти можеш да си всичко за него. Може да си достатъчно. И той може да е достатъчно, но не може да си всичко. Да, и ако говорим за сексуални фантазии по-конкретно... Ето ти един пример. Фащаш с някаква девойка, ти си силно моногамен, такъв, изключително моногамен си, само че девойката иска да прави тройка с два мъже. Какво правиш?
Аз не мога да бъда двама едновременно. Тоест не може да си идеален. Ама тя може да поиска и с петима. Може да иска и с 40. И не мога, в този случай не мога да бъда всичко за нея. Не може да бъдеш всичко. Това е напълно нормално да не можеш да бъдеш всичко. Или има моменти, в които иска да си изключително изключително студен, дръпнат и груб с нея. Нещо, което не е част от характера ти. Ти не можеш да го отиграеш. Колкото и да се опитваш, не ти идва отвътре. Тя има нужда от такова отношение към нея, за да задоволи своя фантазия. Again. Пореден такъв пример, в който не можеш. Не може да си всичко. Може да си достатъчно. Може да даваш толкова много на човека до себе си, че да прави компромис с фантазиите си. Да не са му толкова важни. Но не можеш да си всичко за него. Пък говорихме по-рано, че един вид апетита идва с яденето. И когато започнете да си задоволявате тези фантазии, в един момент, ако партньорката е по-сексуална или въображението е по-развинтено, тя ще иска още и още и още. И тогава няма да си достатъчен. Но и тя може да не ти е достатъчна за някакви неща на тебе. Така е, да. И тук отново опираме до компромиса. Тук отново опираме до къде се простира важността и до къде идва запазването на връзката, отношенията. И какво е склонен всеки един от вас да даде на другия извън тези отношения. Ако сексуалните фантазии бяха валута, кой щеше да е милионер? Кой пол щеше да е милионер и кой щеше да събира дребни из джобовете? Мъжете или жените? Това е един от тези въпроси, които може да бъдат отговорени за отделни индивиди. Няма такова изследване генерално. Няма как да направиш такова изследване. Дори да искаш, не можеш да направиш такова изследване. Ако в момента накарам да изброиш 20-те си най-големи фантазии, които са ти сексуални фантазии, бас хващам, че не можеш да ги докараш 20. 8, 9 и оттам нататък ще започнеш да буксуваш, се опитваш да търсиш надълбоко някакви неща, които няма да се появят. Но след 3 дена, виждайки някой, ще ти хрумни. Ето това можех да добавя в списъка. Това са някакви ирационални неща, които не са подредени, които няма как да изследваш. Човек, който не е правил секс, може да има много повече фантазии от тебе, като човек, който се е задоволил всички сексуални фантазии. И от друга страна, дори в самия тебе и самия мене, сексуалната фантазия се променя между ставането сутрин и лягането вечер. И количеството сексуална енергия се променя, и желанието за секс се променя, и това какво на възбужда се променя. Това е самото питане е грешно. Много грешно е да се разсъждава, че нещата могат да бъдат описани по толкова прост начин. Количествено или качествено няма значение, но те не могат да бъдат точно структурирани по този начин. Тоест можем да кажем, че има хора, които като срещнем, предизвикват в нас някаква фантазия. Да. Която дори да сме знаели, че имаме, примерно. Да. Или която сме заровили дълбоко в себе си. И не сме я поглеждали последните 20 години. Защото сме направили компромис с нея. Пример. Или защото смятаме, че това говоря от личните си примери, или смятаме, че това не е фантазия, която някога трябва да реализираме, защото прекрачва границите на това, което наричаме връзка. Аз съм имал случаи на човек, с който съм имал някакви отношения, който да достигне до дълбоко закопаното животно в мене, онези първични неща, които не позволявам да изплуват отгоре, защото излизат извън БДСМ и са чисто насилие. И съм имал отношения с човек, който много се забавляваше точно на това. Точно това беше част от нейната фантазия. Има обаче много хора,
тук може би е свързано до голяма степен и с емоционалната интелигентност и с вродената интелигентност, които като чуят, прочетат, гледат някъде неща свързани с BDSM, започват да се изживяват като доминиращи господари и за тях всичко, което им е в главата, е позволено, защото те казват: аз съм доминиращ, аз съм господар и така нататък. Ти трябва да изпълняваш. Значи отново опираме до его. Аз определям себе си като садист, защото ми е по-лесно да обяснявам какви са им фантазиите. Но това е един друг въпрос. През годините съм изградил едно много ясно усещане, което обичам да... което се е превърнало в основна мантра. Нямаш право да искаш контрол над някой друг, ако не можеш да контролираш себе си. Не може някой да дойде и да ми каже: аз съм мега алфа ултра доминиращ и ти ще ми се подчиняваш само защото аз съм мега алфа ултра доминиращ. Не. Ти си леке. Аз не определям себе си като алфа, като мъжкар и така нататък. Както забелязваш, не изглежда ми като напомпен батка, нали? Но когато ситуацията го изисква, аз мога да поема контрол, мога да се справя с проблеми, мога да доминирам, но преди всичко доминирам себе си. Преди всичко поставям себе си под контрол и се владея до там, докъдето трябва. Това е изключително важно уточнение, защото моите наблюдения показват, че в така нареченото колективно обществено съзнание тази култура, BDSM културата, се свързва с насилие и доста често се поставя знак между едното и другото. Както казва една много добра моя приятелка, нека не бъркаме боя с ситуацията. Важно е да подчертаем, че BDSM не е насилие. Той не ти дава право да бъдеш насилник по никакъв начин. Да. Никога. В смисъл, в момента, в който се превърнеш в насилник, нямаш място в BDSM общността. Как ги филтрира общността такива хора? Не е толкова трудно. Най-често с слухове. Хората говорят, хората си споделят и по този начин от уста на уста, от ухо на ухо се достига до този не е читав, този не е читав и така. Не си играйте с него. Да, не си играйте с него. Това е важно. Надявам се, че в някакъв момент ще има такива да кажем, напреднали механизми за предупреждение. Ранно предупреждение. Проблема в напредналите механизми за ранно предупреждение, това е нещо, това е битка, която водя последните 20 години. С всякакви такива механизми за ранно предупреждение, е, че те са изключително субективни и са подвластни на човешкия фактор. Тук в контекста на насилието и на това какво всъщност е BDSM и в контекста на последните събития тук от последните 2 седмици, свързани с едни беззащитни животинки. Това е тема, която Това част ли е от... Не. Това, значи, нека да не смесваме девиацията с психопатията. Да отнемеш живот на невинно създание. Това е психопатия. Това е... Не. Няма нищо общо с тази култура и с постулатите за Нека да кажем само, че според DSM, сборник там диагнози... DSM, последната ревизия, където BDSM вече отпада, по принцип се прави разлика между девиация и не помня там как го бяха дефинирали, психопатия или каквото се води,
Но ако нещо застрашава нормалното ти съществуване или застрашава нормално съществуване на хората покрай тебе, това вече не е девиация. Това не е нещо прието, а е нещо, което има нужда за лечение. Дори да не сложим това, всички знаем за убийствената триада. Убийствената триада е използва се в криминалистиката, има първоначални символи на насилници и на престъпници, особено които извършват убийства. Това е нощно напикаване, убийство на беззащитни животни и честно казвам съм разбрал кое беше трето, мисля, че беше палежи. Но дори 2 от 3 да присъстват, можем да приемем че човека е за лечение или за нещо малко по-сериозно. А тези хора, които са го направили това, аз не съм... Това е случай, който няма да седна да се занимавам с него, няма да го проуча. Това е случай, който смятам да стои далече от съзнанието ми като такова. Това не са хора, които заслужават и грам милост. Това не са хора, които трябва да бъдат разбрани. Това не са хора, които трябва да бъдат приети. Това са хора, които има изключително силен обществен отзвук, който призвава към насилие и така нататък. Не мога да кажа, че бих съжалявал за тях, но по принцип не приканвам към насилие. Хубаво е да го чуем, че не приканваме към насилие, да. Да. Връщайки те към нещо, което каза преди малко, че такива отношения в българската BDSM общност в годините назад са довели до развалянето на връзки и семейства. А могат ли сексуалните фантазии пък да спасят една връзка? Разбира се. Ако фантазиите се изпълняват и от двамата, тогава всичко е наред. Тогава може да бъдеш щастлив в собствените си отношения. Тоест, ако са започнали традиционно някакви отношения, без такива сексуални фантазии, открият се един друг. Аз имам и пример, който винаги обичам да давам на хора, които са от години в общността, че един от партньорите влезе в общността точно за да разбере партньора си и остана и е активен част от тая общност, просто защото откри, че има неща, които се харесват, нали? И се правят. И на него, включително. Да. Един такъв малко странен въпрос. Има ли такова нещо като икономична фантазия? Тоест с малко усилия, голям ефект. Да. Всяка фантазия може да е икономична. Какво искаш? Какво разбираш под това? Какво разбираш под малко усилия? Малко усилия да не трябва да обикалям по магазините, да търся специално въже със специален диаметър, с домашни пособия, да кажем, да постигна реализацията на една добра сексуална фантазия. И много хубав термин, който много обичам. Pervertables. Pervertables. Запомнете го, Pervertables. Знаеш кой е най-големия секс шоп кои са най-големите секс шопи в всяка държава, независимо къде е? Магазините за левчи. Не. Магазините за тип бриколаж, айко и така нататък. Там има всичко. Има вериги, има остри предмети, има стълби, има тръби. Всичко може да си направиш оттам. Не са скъпи и може да правиш много глупости. В магазините от левчи може да намериш други интересни неща, но и те са големи секс шопове, но не толкова големи, колкото тези за строителни материали. Така че икономична фантазия може да има. Аз, например, съм намирал прекрасна плескалка, когато бяхме с една бивша партньорка в някъде на почивка, от дъската за рязане, която беше оставена в апартамента. Стана прекрасна плескалка.
Така обикновена дървена дъска за Дървена рязане на дъскичка суджук. за рязане на суджук. Имаше много удобна дръжка, с малко по-голяма дръжка беше. Идеално ми пасваше в ръката и плющеше много добре. Ако искате такива идеи, те идеи такива много. Всяка хотелска стая е оборудвана с изключително голямо количество неща, които могат да бъдат използвани за обездвижване. Pervertibles. Да. Кълъвки за възглавници. О, това е интересно. Спокойно се пъхат ръцете отзаде, закопчават се копченцата тук да не излизат през раменете, имате армбиндер, откъдето си го погледнете. Така, жилетка. Да. Усмирителна риза. Да, усмирителна риза. Ето, гениално. И икономична фантазия. Икономична фантазия. И постигате същия ефект. Чаршафи, кърпи и всичко. Всичко може да бъде превърнато в нещо, което да го извъртим. Имаш ли някакви такива истории за най-абсурдния начин, по който някой може да научи за сексуалната фантазия на партньора си? Или за своя? Нещо, което е опа! New King Unlocked ли? New King Unlocked, да. Нещо от рода на не знаех, че това влиза и тук. Не знаеш, че това влиза и тук, нали? То всичко влиза навсякъде. Всичко е дилдо, ако си достатъчно успял. Не правете това, но си моля ви се. Не дейте, че. Ако можеше да получиш левче за всяка премълчана фантазия, или щеше да бъдеш милионер, или за всяка реализирана? Аз нямаше да фана много пари за премълчане от мен фантазии, защото аз всички си фантазии съм ги споделил. Някои от тях съм изпълнил, някои от тях няма да повторя и така. Как разбираме, че една фантазия е твърде смела? Когато партньора така вдигне вежди или когато си резервира еднопосочен билет за Бали? Мисля, че в момента, в който погледнем трезво на фантазията и тя спре да чак такава фантазия. Дали имаме едно такова състояние, след като получим удоволствието на пълна яснота. И ако разберем, че това, което сме направили, е било много голяма глупост, това е момент, в който разбираме, че фантазията е твърде смела. Т.е. предварително трудно. Предварително трудно. До голяма степен на сексуалните фантазии можем да ги определим като подправките в едно ястие. Как? Има ли начин да не пресолим манджата? Чакай. Аз не бих казал, че сексуалната фантазия е подправка. Тя основно ли е? Аз бих казал, че тя е основното. Султа са малките детайли покрай фантазията. Самата фантазия е това, което задвижи за сексуалното ни желание. Самата фантазия е това, което движи сексуалното ни желание. Не може ли да е просто нагона да задвижва сексуалното ни желание? Докъде стига нагона? Нагона стига до там да се възбудиш, да го дигнеш или девойката се подмокри и до там. Нещо трябва да причини този нагон. Нещо трябва да го извика. Нещо трябва да го създаде. Това е фантазията. Ако предположим, че нашите сексуални фантазии са малко по-сложни, изискват някаква предварителна подготовка, повече предмети, повече pervertibles трябва да подготвим. Има ли начин да сме до толкова подготвени, че да няма какво да ни изненада или какво да се обърка? Твърде силната вяра в собствените способности може да ни причини много големи главоболие. Твърде голямата самоувереност е най-лошия ни враг. Винаги трябва да знаем, че нещо може да се обърка. Нещо може да се обърка във всеки един момент. Винаги. Ама ако сме прочели, примерно, достатъчно за еди каква си практика, изграждаме си някаква игра там с партньора. Прекрасно. Това, че сме го прочели теоретично, означава ли, че знаем практически как се прави това? Знаем ли партньора как би реагирал? Въпреки неговите уверения, че това би му харесало, ние знаем ли какво се случва в съзнанието му, когато дигне кортизола, адреналина и ендорфините? Ние знаем ли неговото тяло как би реагирало в такъв случай? Ние можем ли да сме сигурни, че това, че е обядвал сандвич с синьо сирене на обяд,
няма да причини дискомфорт на стомаха точно в момента, в който сме подготвили всичко. Или кафето, което е спил преди 3 часа, няма да взаимодейства с нервната му система, така че да предруса рязко. Всичко това, взели ли сме го предвид? А това не е ли... Не възпира ли хората от това да реализират своите фантазии? С това винаги поставяме някакво ограничение до къде реализираме фантазиите си. Въпреки, т.е. независимо от това какъв опит имаме. Да. Например, за мен е изключително важно, ако партньорката ми е вързана като правим секс, преди да свърши, тя да е свободна. Защото съм имал случай да имам малко проблем с нервната система, да припадна след като свърша и в продължение на 15 минути да мога само да дишам, да гледам тавана. Доста специфична ситуация и доста неприятна. Доста неприятна, просто получих малък припадък, който ми блокира цялата двигателна система и аз можех само да гледам тавана и да дишам. Ако не бях освободил партньорката си, тя 15 минути трябваше да стои вързана. Метаболизма на тялото е различен във всеки един момент. Зависимо от изключително много външни променливи, които не са под наш контрол. Нямаме как да контролираме абсолютно fucking лютли всичко. Можем да контролираме части. Благодаря ти за участието. Благодаря за поканата. Това е всичко за днес, приятели. Ако искате да бъдете на първия ред за следващия ни епизод, натиснете бутона Subscribe. В описанието под това и под всяко следващо видео ще намерите линкове към нашите профили в различните социални мрежи. Присъединете се към нас, особено към групата ни Емоционална еволюция във Facebook. Там ежедневно разнищваме подобни проблеми на тези, които обсъждаме по време на подкаста. Ако пък искате да си говорите директно с мен, моите контакти също са в описанието. Звънете, не ме жалете. Специални благодарности на нашите домакини от IT Corner, без които този подкаст нямаше да бъде възможен. Тяхното студио в центъра на София е наистина прекрасно и създава уникален уют. Няма да пропусна и да благодаря на всички онези тежкоатлети, които се занимават с видеообработката. Те кълцат, режат, сглобяват видео и звук, за да се получи нещо накрая, което е гледаемо. А вие оставяйте предложения за нови теми в коментарите. Това е. До скоро!